темата с забавянето на плана за възстановяване успя да влезе в дневния ред на депутатите, въпреки че не беше включена в програмата им. Първи думата взе председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната. Финансовата корекция е поправната рамка на механизма за възстановяване и устойчивост, гласуван през февруари 2021 година в Европейския съюз. Подкрепена и гласувана от правителството на господин Борисов. Това е Бойко Борисов, човекът с чекмеджето. Извинявайте, господа и дами от ГЕРБ. Хората ви свалиха от власт, за да има по-голям икономически растеж. Последва светкавичен отговор от ГЕРБ. До момента България е договорила по националния план и по оперативните програми нула. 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 И е платила нула. Платила е нула. В същата риторика отговориха и от БСП. България сега търпи щети заради вас, уважаеми колеги от ГЕРБ. Нула. Две нули. Това свършихте вие. Да, вие сте добри в плана за дестабилизация на България и го доказахте години наред. В това сте добри. От ДПС настояха премиерът Петков и вице-премиерът и министър на финансите в оставка Асен Василев да бъдат изслушани по темата. Германия ще получи допълнително средства, а България, най-бедната страна в Европейския съюз, в Европа, средствата се намаляват, както вече посочих, с 578 милиона евро. Депутатите успяха да се скарат и за закона за личната помощ. Групите на БСП и Има такъв народ се оказаха в окото на бурята. Аз си мисля, че тяхната парламентарна група по техните думи се управлява от диванчето и тъмната стаичка. Така ли е, господин председател? Така е. Значи, след като господин Йорданов като председател на тяхната парламентарна група е проводника на решението на техния лидер, като проводник какъв е? Дясна ръка, лява ръка или кой точно орган от тялото? Сте господин Йорданов, вие на вашия лидер. Свиленски, вашия председател на групата, кой точно орган от тялото на Корнелия Нинова е? Колеги, заемете местата си, моля ви се да продължим работата на Народното събрание. Заради думите на Йорданов от БСП настояха той да бъде отстранен от заседанието. Председателят на парламента обаче реши депутатът да получи наказание под формата на порицание.